И здравейте хора! Аз съм Дидар Килър, съжалявам, но не може в Майнкрафт. Опитах се доста пъти да се направя в Дидар Килър, както ми е сега тук акаунта в YouTube, но не ми стана. Затова съжалявам, но ще трябва да се казвам Росен Какъл. И ще играем днес Fast Build. Ето, то си пише, че съм Росен Какъл. Аз да ви кажа, за първ път ще играя Fast Build. И няма да знам какво е това. Искам да проверя. Седем плеера сме. И започваме. Така. Има нещо. Какво е това? Мост. Ще ми е трудно да го направя. И то доста. Наистина много трудно. Как направи Double Jump? Не ме интересува. И аз не знам какво правя гора. Ари, аз да се махам. Аз съм отстранен. Какво се прави? В описанието ще има моя скайп и също моят сървърът, този, който играе сега. И искам да... Нищо. Искам да ви кажете дали мислите, че аз мога да съм добър билд, защото не знам. Че някой ме беше попитал или това просто беше. Беше просто така. Джоан Ването. С двама плеера няма как да се играе. Ще изиграя само 3 игри тук. После отиваме в Build Battle. И след тези 3 игри и още 2 игри за Build Battle ще е за това клипа. Комплименти и комплименти. Аз знам испански, само да ви кажа. Това означава поздравление, ти мина паркура. Сега какво да правя? Тук да ще си вия. Стара дядка. Само да кажа, можете ето така да направите. Само когато имате Optifine. Айде по-бързо да идват хората. Искам да ми напишете в коментарите тези хора, които са доста добри билдари. Да, доста добри билдари,
колко пъти са били на първо място в тази игра. Защото аз не знам, но знам, че повечето са доста добри билдъри и са печелили. Следващия ми клип може да бъде на Lucky Block. Гадното е, че ще бъда на 1.7.10. Там има модове. Но все пак ще ви покажа Lucky Block. Мога и други модове. На TNT-та, примерно. Напишете ми в коментарите какво искате. На TNT-та или на Lucky Block. Комплименти. Започваме след 15 секунди. И пак сме 7 плеера. Това е. Така, този път да не е нещо. Молех се да не е трудно. И стана. Така. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Така. Бил столен. Бърз. Не успях. Трябваше. Моля да не съм. Yes. За втори път вече играя тази игра. Имаме да направим това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това ще бъде лесно. Аз спадам, нали? Наистина! Е, тук вече отпадам, хора. Тук отпадам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. No. Паднах от света. Нали имаше и търфа. Няма значение. Аз отпадам. Добре, това ми беше втората. Игра. Още една. Всъщност, не. Съжалявам, хора, това ще бъде с клипа. Дано да ви е харесал. И се абонирайте и за мен.